Здравейте, приятели, на всички! Добър вечер, които ще ме гледате. За да не правя видео, реших да се включа за 20-30 минути, да ви кажа някои неща, като прозрение, като събуждане е точната дума, на факта, че всъщност ние зависим единствено само от себе си и от никой друг. Здравейте на тези, които ще бъдете с мен и в Fuego Active. Включвам се за 20-30 минути, няма да е като пореден лайв, който правим по 1 час във вторник. Днес реших, преди да отида на вечеря, след тренировка, след поход, преди да се изкъпя, да направя едно видео, обаче реших, че ще се пусна на лайв, да не записвам видеа и да ви ги качвам, за този факт, че след тези всички осъзнавания, след всички тези неща, които всъщност ние като хора искаме, ние като човеци искаме тази лична самостоятелност, ние като хора искаме Бог винаги да ни даде тази възможност да бъдем себе си и да признаваме себе си преди всичко, да не зависим от другите хора, да сме съвсем различни в мислите си, да бъдем по-спокойни, да бъдем по-уравновесени, да бъдем по-лоялни, по-добри, да не сме потиснати, За да намерим такова решение, ние трябва да разберем, че за да общуваме с Божественото, ние трябва да помолим първо за това и второ, ние трябва да разберем, че през целия ден тази мисъл, днеска ви пуснах много важни неща, които аз лично написах за вас, през целия ден да се напомняте и да се свързвате с себе си, че вашата божествена мисъл е тази, която далече ви отвежда. Тоест, ако вие имате проблем, ако имате нещо за решаване, каквото и да е то, благодарете първо на Бог, след това на себе си, за вашата мисъл чиста, която влиза в главата ви. Защото за да бъдете и за да служите на доброто, ви трябва да имате чисти мисли. Аз винаги съм казвала, че човек, когато няма чисти мисли, той нещо е прекачил, нещо е хванал от някой негативно, нещо е залепил е точната дума и по този начин вие не можете да бъдете благодарни, удовлетворени и най-важно да поднесете на целия свят, да бъдете засмени, ако искате, и от двата рода може да го използвате и да забелязвате без условия, че живота ви се подрежда, защото вие обичате безусловно. Тоест, вие, вашите мисли, вашето кодиране, това, което днес ви написах на страницата, на пост, който ви дадох на обяд, е важно да разберете, че за да обичате себе си без условия, вие първо трябва да се събуждате с благодарност към Бог, с благодарност към чистата мисъл и с благодарност към вас, за да греете в тази светлина. Как човек обича без любов? Аз такъв човек не съм видяла. Той всеки обича някой. Той всеки нещо прави за някой. Той всеки среща правилните хора. Ти всеки ден срещаш някой в правилното време, в правилното място, в уречения час и срещаш някой, който е на твоята вибрация. Т.е. да те учи. Т.е. да учите взаимно. Ти не си длъжен на никой в този живот, първо си длъжен на себе си. Сега, разберете, че границите работят по този начин. За да имате чисти мисли, за да имате чисто съзнание, за да цените себе си, за да ви цените другите, за да обичате другите без условия, вие трябва да бъдете в правилното място, в правилното време и да бъдете заобиколени от правилните ситуации в живота, дори от правилните предмети, ако се замислиш. Защото когато вие не сте заобиколени от това, за което в момента изредих, вие ще бъдете дърпани, говорим свличане и изсмукване от това енергийно тяло, в което трябва да се чувствате, в което трябва да се чувствате добре, заредени, обновени, чисти, смислени, пълни с енергия. Чистите мисли, това са вашите спомени, които трябва да излязат и които трябва да се покажат на света. Вие се раждате с добрина, вие се раждате с добро, вие не сте в позиция на жертва, вие не сте в позиция на спасител. Тоест, не се чувствате постоянно виновни, че сте виновни за нещо, или пък че сте длъжен на някой за нещо, или че примерно сте нещастлив, защото някой ви е развалил настроението с собственото си негативно поведение към вас. Законите на Вселената работят така. Ако някой от вас, примерно, не е бил облагодетелствен в живота си, да бъде чист, да бъде приет в семейството, да бъде обичан от съпруга си, вие ще разберете, че трябва да хванете модела
Да хванете модела и да разберете, че трябва да се подчините на всичко, което ви се случва без съпротивление. Всичко, което се случва в живота и всичко, което идва за да ни научи. Тоест, законите на кармата работят така. Аз идвам да те науча на нещо, за да можеш да разбереш, че можеш да се поправиш, че можеш да станеш по-добър, че можеш да спреш да се чувстваш виновен или виновна, че не всички са ти длъжни, че примерно, представете си, примерно в детската си възраст, вие сте едно дете и живеете постоянно в нагласата да направите майка си щастлива, защото тя е нещастна с баща ви или обратно. Вие не се наслаждавате примерно на детската си възраст. Вие не растете в правилното си детство на щастие, защото вие трябва да се харесате на някой, за да бъдете валидирани, за да бъде ръкопляскано, за да някой да ви приеме от рода, т.е. вашата майка или вашия баща. Така. Или ако не носите шестици или там десятки тук в друга система, вие няма да бъдете приети. Ще дам един личен пример. Моята дъщеря я приеха в Кенсингтън Хай Университи, приеха я в Лавбро, приеха я в Royal Holloway Университи, ще да кажа Роуд Университи. Тя си избра 3 места, които са High Valley Университи, тук, нали, висока степен университети, детето учи 2 месеца, спука се задника от зубрене. Буквалният смисъл зубреше 2 месеца, че нагоре. 6 месеца беше подготовката, но 2 месеца резултатите бяха прекрасни, но тя си избра специалните предмети там. Невробиология си избра, Neuroscience, Psychology и класическа цивилизация сега. Но наблегнахме естествено на неврологията. Сега, тук какво искам да ви кажа? Аз като майка, която съм доста амбициозна и бих казала доста успешна в това, което правя, можех да се наложа да отиде, нали, на Пекъм тук в High Valley университет, където са всъщност за мене, нали, всеки може, който учи много, да влезе там, но трябва да си усетиш средата, трябва да се чувстваш independent, трябва да се чувстваш самостоятелен. Едно дете, което е студент, трябва да бъде самостоятелно, за да израсне, за да се сблъска с всички ситуации в живота си. Ако тя остане тук в къщи да живее с мен, тя ще бъде като един нормален процес да ходи на работа, да се връща вкъщи и тя няма да усети всъщност какво е да бъдеш чисто самостоятелен, да си в университет, да бъдеш отделен от майка си или от баща си и така нататък. Това много добре работи за едно възпитание на независим, силен човек, който всъщност всеки един трябва да бъде. Дали ще бъде мъж, дали ще бъде жена. Така се изгражда характера на човек. Лека по лека го изграждаме. Как? Като ставаме самостоятелна единица в живота си. Да се сблъскаш с проблемите и да знаеш, че мама и тати не са до теб. Да знаеш, че можеш да разчиташ единствено и само на себе си. По този начин ти надграждаш и ти израстваш. В буквалния смисъл израстваш. Нали, в Кингстън исках да кажа, и в Кингстън, и в Кенсингтън, и там всичките университети, нали, деца, всеки се блъска там да отиде или в Харвард, или в други университети. Всеки трябва да усети мястото, защото, нали, днеска ми зададаха въпрос, нали, мои близки, тя можеше да влезе в 2 различни университета. Да, един е на 4 часа от Лондон, където са само scientists, нали, учени и там е като национална спортна академия, която и аз съм завършила преди години. Там са спортисти, тя иска съвсем различно и това образование, в което тя в момента влиза, е най-доброто, където тя избра като университет. И аз си казах, аз не мога да насочвам дъщеря си, тя сама избира. Аз не мога да я карам да сбъдвам моите мечти. Родители, чуйте ме много внимателно, ще ви кажа много истини, които всъщност повечето от вас със сигурност няма да харесат. Сега ще седна удобно, защото съм се в нас и защото ми е кеф така на душата. Сега, как вие повечето искате да имате независими деца и да бъдете едни много силни родители, като вие постоянно натискате педала там, че децата ви да изпълняват вашата мисия. Това е най-голямата грешка, която може да направите. Ще ви кажа веднага защо и да се обоснова. Първо, те не са длъжни да стават доктори, защото вие не станахте и вам мързеше да учите. Нали? Второ, те не са длъжни да стават пожарникари или полицаи, защото ти не стана и, нали, стана примерно техник, елтехник или стана кармекеник, нали, автомонтьор. Така. Трето, ти защо трябва да налагаш правила и да сбъдваш всъщност твоите комплекси или твоите, нали, неосъществени мечтички, защото ти примерно до 50 години не се реализирала или той не се е реализирал и ти трябва да налагаш наклон на нещо, на някой, като примерно този някой е 10 пъти по-интелигентен от тебе
и този някой е съвсем различно потекло и различно поколение, където всъщност лека му пръст на татко казваш, компютърът е изял вече. Дойде новото поколение. Факт. Те са новото време. Те са мислители. Те са интелигентни. Техният мозък е съвсем различно ускорен от нашия. Аз наблюдавам не само по дъщеря си, по племенника си, по други деца, с които работя. И ти не можеш с малкото, което си, нали, свикнал, да искаш голямото, вместо да го дадеш като акъл, да кажеш аз се гордея или аз се гордея с тебе, така ти ще бъдеш отделна личност и ще си главата на твоето семейство и главата на твоя живот. Тоест, една майка или един баща може да позволи, той създава, но в последствие той не решава. Нали? То затова се казват, ставаш на 18, ставаш на 21 години и се започва живота. Сега, давам пример от личния си опит, който е доста голям и в благост мога да го кажа. Не можеш да се месиш на новото поколение от гледна точка на това, че този човек, който и да е, той ще се обуе собствените обувки и ще си извърви собствения път. Това е неговия път. Чувствай се свободен да кажеш твоето мнение, но ти не можеш да се налагаш мнението, защо трябва прямо да се направи това нещо. Нека човек да си извърви пътя, да разбере къде е сгрешил, да разбере всъщност къде са му грешките, тя или той, и тогава той да реши дали ще променя вътрешния си свят. Защото първо, за да промениш всичко друго, трябва да промениш твоя вътрешен свят. Сега, свободните усещания, свободният човек, нали, той е свързан с неговите лични вярвания. Тоест, вашите родители, нали, или там вашите предци, ако са ви възпитавали по този начин, нали, ще изпълняваш това, което аз искам, ще направиш, примерно, апартамента си така, както аз го виждам, това е много голяма грешка на теб, при положение това, че ти нямаш мнение, ти не си самостоятелен и ти даваш на някой да ти дава наклон. Нали, затова си самостоятелна личност, а не индивид, нали? За да работиш в твоя вътрешен мир, за да се наложиш, за да се покажеш, за да заложиш на себе си. Тоест, вярванията са много важни. Тоест, родителя какво трябва да направи? Само да каже, аз вярвам в теб, знам, че можеш. И да остави детето да се тръгне по пътя. Да, ще има сълзи, да, ще има сополи, да, ще има беболима, ме плачеме са. Нали, ще има такива някакви неща, които всъщност всеки един човек ще каже, нали, ти трябва да си, нали, без сърце, да си от камък, така нататък. А човек също трябва да се подготвя за етапите в живота си. Тези етапи са не много приятни, но аз като майка на 18 годишна тинейджърка бих казала, че тази вибрация и тази енергия, която усещах тази една седмица, в която аз съм в Лондон, където живея вече 12 години, мога да ви кажа, че ми беше много неприятно, много деструктивно е точната дума и много саморазболяваща е думата. Защото ти почваш да имаш, на англичани така, feeling sorry for yourself, т.е. самосъжаляваш се. Нон-стоп се самосъжаляваш. Днес се видях с много близка моя приятелка тук от 10 години. Сега да им дрънкахме на английски, тя е португалка, много се обичам и тук е интересното, че тя точно това ми казва. Тя има дете, извинявам се, че ми звъни телефона, тя има дете на 7 години и казва, Плами, децата се избират по пътя, ще е трудно. И аз си казвам, да, на мен ми беше трудно цяла седмица, плача, смея се. Аз съм щастлива, аз съм много щастлив човек. Но в един момент си виждаш, нали, че твоето малко прекрасно момиченце е пораснала жена, излита от гнездото ти, отива да учи в престижен университет, което е Евала, гордост номер 1 е. Минимално, нали, гледам да притъпя тази болка, но ти не можеш да я скриеш. Тя е вътре дълбоко в теб и тя се бие. И като ви го казвам, какво означава? Това са проявленията. Това е свръхегоизма на човек. А ако човек не се научи да пуска, той заболява. Ще ви кажа защо. Някой е починал, ти го пускаш. Болите, но това е неговия път, той се е тръгнал. Децата ви трябва да сте щастливи, че тръгват, отиват на университети, че се омъжват, оженват, имат деца, имат и внуци, семейства. Колелото на живота се върти по този начин. И ако вие, мили мои, сте егоисти, вие не можете да дадете, нали, пространство на това нещо. Да, всеки си обича гнездото, всеки си обича децата. Аз не знам, има ли изобщо майка, която да не си обича детето? Сигурна съм, че няма. Може да има някоя така изключение. Няма майка, която не си обича детето. Аз преди всичко съм майка. Може да имам всички архетипи, 7 жени да живеят в мен. Жрицата да е най-силно
показана, но най-важното нещо е: аз съм майка. И това нещо, което преживявам, нали, тези емоции, това вълшебство, тази сила, този стимул, който виждам в дъщеря ми, амбицията, виждам го в мен, това, което я научих тези години, които аз се възпитах, защото аз я отгледах. Дадах и баща, дадах и майка, дадах и сила, дадах и характер е думата, характер. Възпитах я наистина да ме е жива и здрава. И сега виждам нещата, които съм правила с години. Модела, ролевия модел, който тя е виждала с години. Това интегриране. Тези слоеви, които е надраствала. Тоест, аналитичните умения, спорта, храненето, изглеждането винаги добре. Вчера даже мислиха на ресторанта, че сме сестри. Аз съм и майка все пак. На 46 ще стана след 2 месеца. Няма значение, години са цифра. Важно е как се чувства духът ти, силата ти, какво излъчваш. И е много важно да разберете. Не се впрягайте и не напрягайте всички с вашата болка, с вашите стремежи да доминантвате, нали, доминантност отгоре, ма аз така исках, ма ти ни направи това. Това е избор. За да няма страх, за да няма болка, за да няма разделение, вие трябва да разберете, че трябва да бъдете полезни същества, а не безполезни. Трябва да разберете, че матрицата работи така. Контрол, пари, власт, религия, това са егрегори. Всичко това, колективната енергия, всички тези тоталитарни системи, ако ще, всичко ще изчезне. Ще дойде мисловния процес, ще дойде unconditional love, ще дойде силата, ще дойде любовта, ще дойдат правилните усещания, ще дойде правилното вярване, ще дойде благодарността за това, което сте, което давате, което правите. Завесата се разтваря, т.е. пердето се отваря и се показват или вашите демонични същности, или вашата сила, вашата атрактивност, вашата борба за живот, вашата любов, или ще се появи изкривяване на възприятието, ще се появи блокиране на спомените, ще се появи, че не сте центъра на вашата вселена, за съжаление. Не давайте нещо да ви разклаща, не давайте някой да живеете, вие да живеете неговия живот. Не се подавайте на манипулации, някой да иска вие да му сбъдвате неговите мечти, защото тя или той не са успели. Не се подавайте на това, че примерно да, децата са егоисти, те порастват, но не се подавайте на манипулации. Трябва да има решителност, конкретност, точност и ясност. И тук е много важно. Това е технологията на новото време. Както в момента ме гледате, технологията на свободата. Тоест ти даваш твоя официален метод. Какъв е той? Давам ти свобода. Ако ти там, човеко, що ме гледаш, че много хора вече взехте да ми използват лафа, ти човеко, що ме гледаш там, ако ти дадеш този официален метод, това кодиране, днеска, което ви написах, това е свободата. Ти си свободен в неограниченото пространство. И ако ти не можеш да даваш свобода, първо и само на себе си, след това на другите, ти не си в звездната система. Ти си затворник. Само, че не на новото време, миличък или миличка, а ти си затворник на старото време. Тоест, няма е тази решителност, няма го това обоснование, няма го това аз съм силен, аз съм амбициозен, примерно аз мога, имам вечното познание, ще го разкодирам, ще го отключа, ще го покажа на света. Тоест, колкото повече, нали, това са личните ваши пробуждания, ако щеш, как да го кажа, обичай свободно, вашите лични трансформации, способността да се храните със светлина, ще стане по-малка, защото вие сте вече в новото ядро. Тоест, влизате в новата енергия. Как човек влиза в новата енергия? Като, примерно, имате здравословно хранене, спортувате, ходите примерно 10 000 стъпки минимум на ден минимум. Имате активен начин на живот, сексуален начин на живот, повечето жени съжалявам. Имате активиране на ДНК кодиране, което много често давам по моя метод Тархан. Имате събуждане, ако щеш, на системата. Може да събудите някой път. Аз много често събуждам и говоря други езици. Древните езици, ако събудите. Духовните търсения, ако пробудите, нали. Защото за да бъдеш духовен, не е да четеш молитвите и да се кланиш и да палиш свещички, а да носиш духа в теб събуден. Събуден. Тоест да се храниш със светлината от това, което излъчваш, а не от светлината на другите. Дай ми малко енергия, дай ми малко. Не, няма да ти дам енергия. Ще използваш собствените си лични ресурси. Ти няма да дойдеш да вземеш от моята енергия. Няма как да стане. Ти използваш твоята. Аз ти дам ключа как да използваш твоята. Защото, мили мои, когато активирате,
когато започнете в това новото съзвездие, когато влезете в звездната карта на аз съществувам, не само за да живея, а за да светя. Когато влезете в библиотеката, ако щеш на Акаша и влезеш в твоя светлинен код и разбереш какво има там, тогава ти ще нарисуваш символа на знанието. Тогава ти ще разбереш какво си. Какво си? Какво си? За какво си? Представи си, примерно, човек, че от епифизата ти излиза този златен лъч, който озарява всички. Имаш проблем с хормоните, нормализираш хормоните. Нямаш, примерно, проблем повече с щитовидната жлеза, нямаш проблем повече с вътрешните органи, нямаш проблем с сърцето, нямаш проблем с душата си повече, защото ти си изпълнил тялото си, всички мембрани, всички клетки с светлина. Тоест ти си направил даунлоад, значи изтеглял си светлина, както изтегляш филм, изтеглял си светлина и тази светлина дава програма. И ти почваш да се храниш, да запълваш всички празноти с лайт, светлина. Този лайт е светлината на новото време. Тоест, изпълнявате ритуал. Ето сега, примерно, аз ще стана да ви покажа. Ето, запалили сте свещичка. Ето, ритуал. Изчистили сте енергия. Запалили сте тамянче. Сложили сте си водичка. Нагласили сте я, наречели сте я на вас, наречена на вас. Давате си свобода на мислите. Чувствате се свободни. Нямате нужда от алкохол, нямате нужда от цигари, нямате нужда от по 5-6 торти или по 2-3 шоколада да изяжете или бисквити, защото не търсите този окситоцин, не търсите този допамин. Вие вече сте във вашия висш аз на светлината. Вие работите в съвсем различна платформа на Атлантида, ако щеш. Вие сте изтеглили цялата светлина и сте влезли в новата програма. Ритуал. Запалвате свеж, пиете вода, отделяте примерно 10 минути, 5 минути, 2 минути, да се фокусирате върху инсайт, вътре, вашите клепачи, затваряте и виждате вътре какво се случва с душата ви. Тоест, представете си, че как от епифизата всички тези лъчи, които влизат, всички тези светлинни кодови излизат от вашите очи. По този начин ще имате и блясък на очите. Тоест, какво правите? Затваряте очи, за да влезете в дълбочина. Вдишвам, издишвам. Accelerate yourself. Извинявам се, вдишвам, издишвам. Днес цял ден английски шоу. Вдишвам, издишвам. Какво правиш? Течното злато. То влиза в тебе. Ти с цялата си злато, ти целия си злато. Ти пронизваш всичко в злато. Що? Защото в теб влиза новото аз. Как? Като затвориш очите и отделиш 2, 3, 5, 10 минути в себеанализ. Себеанализ. Поделете този лайв, ще бъде много интересен за много майки, много мъже, много жени, изобщо за цялото човечество. Много хора ще се докоснат и ще се анализират в това абстрактно мислене. Тоест като пълноправни хора, като хора, които развиват най-различни таланти. Аз много пъти казвам, няма човек, който да няма някакво висше знание, дарба, талант, да покажеш нещо, което да го развиеш. Защото ти си дошъл да бъдеш сръчен. Ти си дошъл да покажеш това, което си. Ти си дошъл да влезеш, да се размаза. Ти си дошъл да нарисуваш кода на светлината в твоето тяло. Ти си дошла да влезеш в това мога да променя. А обаче кой може да промени? Защото повечето хора какво правите? Вие не променяте никой друг. Вие променяте себе си. Човек променя себе си. Проявявате всичко ново. Всичко това, което има старо. Всичко, което имате, примерно, някакви стари, примерно, как да кажа, стари квантови програми, ако ще. Стари програми, които всъщност не работят вече на вашата вибрация. Неща, които вече не са във вашата енергийна мрежа. Трябва да има рестарт. Както рестартирате телефон, така рестартирате компютър, телевизор, всичко. Тялото, то има рестарт. Правим детокс, нали? Което правим в моите всички програми. Биохакинг, духовен резерват. Толкова много програми съм ви дала с спорт. Лъски скок, безплатна програма, която дадах. Който иска може да се купи с книгата, подарък вътре с енергийния режим, който е зареден. Така, завесата се разтваря да се покаже това, което си ти, човеко. Тоест, висшата форма, висшата сила, благата дума, новите условия. Няма да има нищо друго, освен нови условия в живота. Нови условия. Така, сега. Дъщеря ми звъни и ми пише сега.
Това беше от мен. Оправям се, че трябва да ходим на вечеря. Искам да влезете в новото си аз, в силата. Който не може да се докосне до мен, пак казвам, може да се докосне до моята работа. Може да дойде на еднодневен ретрит Новата реалност, който ще бъде на 28 септември, другата неделя в София. Ще дам лично програма и адрес. 28 септември ще бъдем в София. Ще имаме еднодневен ретрит, който ще се казва Новата реалност, да събудим огъня в теб. Това ще бъде в София, така че който желая може да заповяда, да ми пише от 11 до 6 часа. Знаете повечето, че работя предимно с жени. Който желая и дойде, естествено, ако има книгата, може да му подпиша книгата, обича е свободно, или пък Последният ангел, книгите са на промоция, заедно в момента с картите. Който желая може да си купи медальона, аз съм се смоя днеска, защото съм цялата в зелено. Харлей Дейвидсън от всякъде. И отивам на вечеря, отивам да се къпя, да излизам на бързичко, да ви покажа. Ето, аз съм се с моя. И можете да се свържете с мен. Аз ще отговоря най-вероятно в понеделник, защото утре ми предстои пътуване. И това е, мили мои, вярвайте в нещата, споделяйте, разкривайте вътрешните си таланти, разкривайте тайните, които с години всъщност не сте разкрили за вас, във вашата божествена човешка природа. Който желая, казвам, може да дойде с мен на Шри-Ланка също, 20-28, 2 места имаме, вече още 2 човека отворихме, защото се записаха 2, отваряме още една стая, 2 места. Който желая, може да дойде на ретрит на Терме, 19, 20, 21 декември в Баня, до Банско сме. Това е декември, коледно събуждане ще го наречем. Който желая да дойде на Новата реалност на 28, живи събития. Направила съм ви толкова много живи събития, за да не ме гледате онлайн нон-стоп на програми, искате живи срещи с мен. Ето, давам ви еднодневен ретрит с мен Нова реалност в София, да не е само в Стара Загора или по света, защото знаете, аз съм пръсната по света. Така че, мили мои, имате нужда от мен, обадете ми се, вижте се с мен, 28, пак повтарям, заповядайте. Който желая, който не желая, може да си купи книгата и да се докосне до моята работа, до моето творчество, което всъщност не е никак малко. Целувки, прегръдки, бъдете живи, здрави, споделени и всичко, което ви се случва в живота, бъдете оценени. И не забравяйте, всичко, което се случва в живота ви, не е да блокира вашите спомени или вашата природна, човешка, божествена форма, а да отвори завесата на новата светлина и на вашето щастие. Това беше от мен. Аз съм Плами и ви обичам и до нови срещи. Следете канала. Бъдете горещи!